Здравейте, казвам се Веселин Димитров и знам всеки един наркоман през какво минава. Това е ад и никой не може да го разбере. Затова обръщам се към всеки един наркоман. Даже сега ще кажа, ей наркоман, гадно ти е да го чуеш, нали? Да, обаче това е първата стъпка. Приятел, аз също съм бил в този филм, който си казва, аз ще се оправя, аз мога сам. Въпросът знаеш какъв е? Малко хора се оправят сами. 99% от хората умират. Или стават болни от шизофрения, влизат в психиатрия и се увреждат много повече, почват да пият хапчета и още по-зле стават. Слушайте ме внимателно в момента. От днес за утре, от други ден не стават нещата. Слушай ме внимателно, докато е време. В момента убиваш майка си, баща си, губиш пари, влязъл си в някой казино. Приятел, ще умреш някъде и никой няма да те намери. Слушай ме малко. Има спасение, има и лек. Въпросът е, че трябва само малко да се успокоиш, бе, човек. Сега си се дрогирал и са те фанали паника атаките си. Тежко те е, болно те е. Още повече искаш. Това няма да те оправи. Само тогава търсиш спасение, когато си зле. И когато се оправиш малко, когато почнеш да едеш, да пиеш и вече си казваш, аз мога да се оправя. Щом сега съм взел и след един месец не съм взел, значи аз не съм наркоман. Не, ти си наркоман. Щом заместваш нещо, за да бъдеш щастлив, ти си наркоман. Първата стъпка е да си признаеш, че имаш проблем със себе си. Слушай, нито един наркоман не си признава, че е наркоман. И всеки най-голям наркоман е казвал, аз няма да стана такъв. И той става най-големия наркоман. Слушайте ме внимателно, почва се с една трева само. Затова съветвам в момента аз правя всичко възможно за вас и за мен. Искам да помогна на много наркозависими да се осъзнаят. Имам лечение, имам път за вас, приятеля. Затова всеки, който има някакъв проблем, майка, родител, близък, познат, приятел, нека да ми пише налично и нека да ми звънне. Няма да съжалявате. Не казвам, че на всеки мога да помогна, но тези, които имат поне малко тук, ще се спасят. Така че всеки, който е споделил поне един мой клип или е последвал, той вече е направил едно добро, защото никой не е застрахован